танцови картини от Добруджа, Северозапада, Шопулка, Родопите, Пирин и Тракия. Концертът ще се проведе на 19 януари от 19 часа и 30 минути в фестивален и конгресен център Варна, зала 1 и е в помощ на специално училище за ученици с нарушено зрение професор доктор Иван Шишманов във Варна. Повече за инициативата ще научим сега от Силвия Матева, ръководител на Клуб за български народни танци Моряците, която е вече в нашото студио. Добро утро, госпожо Матева. Благодаря за поканата. Може би в началото, преди да разкажем какво ще видят варненци на този грандиозен, безспорен концерт, да кажем как се зароди всъщност идеята за неговото провеждане. И доколкото разбрахме, не се провежда за първи път, с традиции. Да, традиционен е вече този благотворителен концерт. По принцип го правим през декември, около Коледа. Но държа да кажа, че в нашата школа благотворителността не се случва само тогава. Тази година, тъй като нямаше свободна дата през декември, остана за януари месец и затова датата е на 19 януари. Но това е нещо традиционно, което правим вече в продължение на 8 години, откакто съществува нашата школа. Така, ние вече обявихме в началото, че танцовото шоу ще отведе зрителите на разходка из България с 6 танцови картини. Разкажете ни малко повече за тях, какво ще могат да видят. Да, започваме от това, че на сцената ще излязат около 600 души. Всички танцори в нашата школа, това са аматьори, някои от тях танцуващи от месец или два. Така че в тези танцови картини сме опитали да съберем максималното, което можем да направим с аматьори. И всяка картина съответно ще бъде с традиционни за самата област хора и съвсем леки хореографии, за да е приятно за гледане от зрителите. На сцената ще излязат 26 различни групи, които моите колеги и аз сме направили така да имат обща картина, обща хореография, която да ни заведе във всички крайчета на България. Кое е характерното за тези крайчета на България, което ще могат да видят и зрителите в залата? Почваме ги подред. Нашата добруджанската, типичната ръченица с прикликналия начин на танцуване, Северозапада с така с побойните ритми, в Шопулка естествено с големия хъс, пиринската ни картина, тя е една пък от най-мащабните, там ще излязат на сцена 110 човека, с типичните македонски, бавни, красиви, тежки хора. В родопската картина пък ще бъдат най-начинаещите ни групи. Там също са около 70 човека, с типичните за Родопите по-обрани движения. И това така, тракийското също, така с много емоция. В общи линии това трябва да се види. Всъщност това, което на този концерт показваме ние, не е толкова висок професионализъм в танцуването, а самата емоция, която носят танците. Самата енергия, която се случва, когато на сцената излязат хора, които някои тях за първи път, на 40-45 за първи път излизат на сцена, за първи път обличат народна носия. Това носи една невероятна емоция и още повече, че това се случва в името на една добра кауза. Това пали страшно много хората. Просто е наелектризиране винаги цялата енергия в залата. Да, безспорно емоцията заедно с така благотворителната кауза така предоставят големи интерес. Голям интерес има, защото доколкото разбрахме, билетите вече са продадени то отдавна. Билетите свършиха преди месец и тази година билетите свършиха буквално за 3 дни. Дори много от танцорите ни не успяха да си купят за техните близки, така че до година ще бъдем в още по-голяма зала. Те са две големите зали във Варна, тази определено ни е малка. Даже имахме момент, в който обсъждахме да направим втори концерт, тъй като имаше доста желаещи. Имахме около 400 човека, които бяха записани за билети, изчакващи, но решихме, че все пак това са аматьори, не можем да им го причиним, а и сумата, която е нужна, е събрана, така че няма нужда от това. Каква е сумата всъщност? По принцип трябват около 15 хиляди, и до момента имаме събрани 16, но тъй като ще се прави площадка и беседки, това беше минималната сума, така че колкото са повече средства, толкова по-богата ще бъде площадката и дори може да се направят 2 беседки, но ще видим накрая с какво разполагаме и ръководството на училището ще преценят какво точно може да се случи. Да, всъщност тук говорим за площадки и беседки за нуждите на училището за незрящи. Точно така, там има не само незрящи, там учат и доста деца с множество увреждания и площадката, която трябва да се направи, трябва съответно да е съобразена с техните нужди. Всеки има нужда да излезе на открито, да подиша чрез въздух
и да бъде на слънчице. Директорката има идея да се провеждат уроци на открито. Така че ще бъде нещо наистина хубаво за тези деца. За тези деца наистина, и самия концерт ще бъде грандиозен. 600 човека на сцена, това е... Ами не ме питайте как се случва организацията. Аз имам страхотен екип, имам 9 колеги, с които работя. Вчера за първи път се усмихнах много, защото успяхме да облечем всички. Наистина е много трудно. Помагат колеги от цяла България, изпращат ми носи. Организацията е наистина трудна, но в края на краищата всичко си заслужава. Подготовката може би на танцорите за излизането им на сцена. Ето казвате, някой за първи път ще го направи. Да, ами това се случва в 3 месеца. Общо взето, каквото успеем да направим за 3 месеца, това е. Но наистина, може би и емоцията, и това, че всички са събрани за нещо добро. И в нашата школа всички са много обединени и сплотени, въпреки че сме толкова много хора. И някакси винаги изглежда толкова красиво, че много от колегите не могат да повярват, че това са хореографии, които са правени за 3 месеца и това са абсолютни аматьори. Повечето от танцорите ни. Но които имат огромно желание и това... Да, това е доказателство, че когато човек има желание, всичко може да се случи. Да, в този ред на мисли, разкажете ни малко повече за ръководената от вас школа. Кога е създадена тя? Колко са танцорите в момента? Ами, школата е създадена лятото на 2000 и... преди 8 години, значи 2011. Започнахме с няколко групи и с... Аз преподавах и още един колега. В момента вече сме 10 хореографа, които преподаваме. Имаме около 30 групи за възрастни. И сега в активния ни сезон танцуват над 1000 човека при нас. Над 1000 човека? Да. Всъщност, колкото разбрахме, си имате зали в отделните райони на града, да, за да можете да обхванете. Да, обхванете. зали, да. И мога да кажа, че сме обхванали почти цяла Варна. Да. Има ли интерес от страна на младите към народните танци? Има изключителен интерес, което е страхотно. Когато се върна интереса, така да го наречем, той според мен не е изчезвал никога, но с идването на демокрацията доста танцови школи, ансамбли спряха да бъдат финансирани от държавата и съответно бяха закрити. И имаше един период, в който хората нямаше къде да се изявяват, освен няколкото държавни ансамбли, няколкото, които са в България на общинска издръжка. Изведнъж доста голяма част от хората, които се занимаваха непрофесионално с това, нямаше къде да се изявят. И в един момент започна тази, така наричахме тогава, мода на клубовете за народни танци, която обаче се оказа, че не е мода, а е една тенденция, която се запази и се утвърдила в годините. И ние сме доказателство за това с всички тези хора, които танцуват при нас. При нас средната възраст е между 25 и 60 годишна възраст, да кажем, и наистина има страхотен интерес. Хубавото е, че покрай възрастните се палят и децата им. Ние имаме 3 детски групи, които са за съответната възраст и тази, която ни е средношколската всъщност група, децата сега ще излязат 50, около 60 деца. Което наистина да. не е малко. Безспорно. Страхотно. Какво предстои сега? Иначе през тази година, освен ето този изключително грандиозен концерт за вашата школа, участие, други важни през тази година? Ще имаме със сигурност няколко пътувания в чужбина, защото ние традиционно поне на 2-3 международни фестивала се представяме. Сега точно кои са все още не сме уточнили в програмата, защото първото и най-важно нещо е да премине концерта. Но това, което предстои, е да се върнем към нормалните репетиции, където преобладава основно забавлението, защото сега покрай концерта така доста всички сме се мобилизирали и се стараем много и малко не, че няма удоволствие, но удоволствието така остана малко встрани. Връщаме се към нормалните репетиции, които страшно много зареждат и пълнят душите на хората. Казахте участие в много международни фестивали. Когато излезете в чужбина, как приемат чужденците това, което видят? Тази красота на българския фолклор. Страхотно е. За никой не е тайна, че имаме един от най-богатите фолклори в цял свят. Даже нескромно имаме най-богатия фолклор. И от към ритмика, и от към костюми. В толкова малка държава, която сме, ние имаме 5 основни етнографски области с много подобласти. И всяка област има различни танци, което е уникално и няма как да не въздейства. Музиката ни е невероятна, нашите неравноделни размери влизат в сърцето на всеки. Дори да не познавате, в повечето случаи не могат да разберат какво се пее, но изживяват песента, защото е много, много дълбока и смислена. Всичко е измислено свише много отдавна. Много точно казвам. Много преди нас. Има ли чужденци, между другото, които са в школата или имат интерес? Имали сме. Точно в момента нямаме, но имахме колумбийка, която танцуваше при нас. Имахме една дама, която беше от Испания, ако не се лъжа.
лъжа. Така, има чужденци, които преминават така, докато са в България, танцуват при нас. Испания е много интересно, защото испанците са доста близо до нас като темперамент. Да. Интересно наистина. Към фолклора и народните танци много е хубаво, обаче аз за пореден път ще го кажа, когато има интерес от младите хора. Защото в днешно време младите малко се интересуват от други неща, но когато харесват и се интересуват от фолклор, български традиции, това е хубаво. И обнадеждаващо, може би. Страхотно е, да. Аз винаги казвам, че нали, трудно е времето, в което живеем, подложени сме на страхотен стрес, но народните танци са място, където хората се зареждат. Идват след работа, оставят проблемите си навън, излизат изпотени с мокри тениски и с широки усмивки, просто са се пречистили. Аз винаги казвам, когато започва нова група, когато обяснявам още по какъв начин трябва да се хванат хората, това е една енергийна верига, която преминава през всички и наистина по някакъв начин вибрациите прочистват мозъка. Нямаме нужда от други неща. Стреса си остава някъде там. Да. Важно е сега да кажем, защото аз съм сигурен, че ще има хора, които и сега ще се заразят с тази емоция. Как могат да станат част от вашата школа? Могат да намерят информация на сайта ни gradcete.com. Там публикуваме информация за всички предстоящи групи и за тези, които съществуват. Важно е да кажем, че всички групи, които са в Моряците, са отворени за нови желаещи. Нямаме никакви ограничения. Всички са добре дошли при нас. Всички са посрещнати с усмивка. Който му харесва, остава завинаги при нас. Завинаги е силно казано, но за 8 години така имаме много хора, които не им се излиза от залата. Има ли такива, които са започнали като деца, вече по-големи са ставали? Да, имаме. Имаме такива, които започнаха съвсем мънички, сега пораснаха, вече са в по-голямата група и техните братчета, сестрички, които са по-малки, което е страхотно. Най-хубавото е, че повечето деца идват, защото родителите им танцуват. Те ги водят, но има и такива, които са довели децата си и после мама и тати почват и те да танцуват, защото виждат какво се случва и някак се стават и те заразени. Заразяват се взаимно. Добре, искам се в края на разговора отново да напомним за концерта, който ще бъде на 19 януари, т.е. тази неделя. 19:30. За съжаление няма билети. Няма как да кажем заповядайте, защото вече наистина всички билети са изкупени, както разбрахме, но до година ще могат. Между другото, тази година ще бъде декември. Да, декември тази година. Всяка година ли всъщност ставате за благотворителна кауза? Да. Първоначално, първата година, когато започнахме изобщо да правим, и така се зароди изобщо идеята за такива концерти, беше свързано с наша близка, която беше болна от рак, имаше нужда от средства. И така получиха се много добре нещата. За съжаление, дамата не е между живите, Бог да я прости. Но следващата година помогнахме отново на един човек, след което реших, че аз няма как да реша на кого да помогна, тъй като има много хора, които се нуждаят и винаги помагаме на някоя институция. Нещо голямо, което да може да помогне на повече хора. Което наистина похвално и адмирации, за което аз благодаря изключително много за това гостуване. Желая ви успешен концерт. Вярвам, че всичко ще мине нормално. Ще бъде така една ферия от емоции и красота на сцената. Успешна 2020 година ви пожелавам. Ще ви очаквам и за напред в нашата студио. Благодаря ви за поканата. Драги зрители,